Здравейте! Днес ще ви покажа как да завършите вашата поръчка в Semando, което става изключително лесно. След като си поставите продукт в количката, може директно да кликнете тук на количка, където може да вкарате ваш ваучер или промокод, ако имате такъв, но аз ще отида директно на плащане. Отваря се една единствена страница, където трябва да въведете цялата ваша информация и това е. След това завършвате вашата поръчка. Тук въвеждате вашите персонални данни, името, фамилията, имейла и телефон за връзка и вашата парола. Въвеждате адрес, съответно вашия адрес, избирате си метод за доставка. Аз, например, ще избера произволни градове и произволен офис на Еконт. След като се зареди в системата, пак трябва да кликнете на него. Доставката е 0 лева, имаме безплатна доставка. Избран е метода за наложен платеж и след попълване на цялата информация трябва да прочетете условията и да се съгласите с тях и натискате изпрати поръчка. Това е абсолютно всичко. Само на една единствена страница става цялото заплащане и ще получите вашата поръчка в рамките на няколко работни дни.